аз съм Вихи, това е Ивана, моят Здравейте. гост. Сега ще направим така храна. И кой ще е първи, ще играем камък, ножица, хартия. 3 пъти. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Аз съм първа. Завържи ми очите. Ето. И показваш първо на камерата какво трябва да ям. Да, знам. Обикновено Чакай да ми закриви устата. влогарите взимат по 6 неща, но за изненада Хихи и аз сме взели само по 5 неща, за да не бъде толкова дълго видеото. Чакай да ми закриви устата. Така, сега ще си дърпам стола. Трябва да показваш на обектива, къде си иде той, каква е храната. Омазах се малко. Ето. Не знам дали тя го харесва, но аз го харесвам. Устата ми чака. Хайде де. Сложица ли е? Да. Да покажа на камерата как изглежда. Може би не се вижда, но... Лавай. Това е кетчуп. Да. Ужасен. Следващото нещо е... Не знам какво е всъщност. Тук не знаеш какво е. Къде си? Да. Съвсем малко трябва да слагаш. И да смърти ужасно. Дай ми първо салфет. Добре, ще го сплю в ръцете си. Какво това? Не знам. Дай ми салфетка, бързо ще го повърна. Къде има? Не знам. Някъде намеря там лист, дай. Лист. Извинявай. Просто не знаех какво е това. Мислиш, че е някакъв крем. Ето. Къде? Си крем. Ето. Дай ми го, за да си избърша лъжицата. Чакай малко. Повече не ми давай такива гадори. Аз откъде знам дали е вкус. Омазах се. И аз. И честит 1 март на патерици. И че си 3 март, не на патерици. Защото днес е 3 март. Велик празник. Какво има за ядене? Къде е? Чакай, още не съм ти го сложила. Следващото нещо е това нещо, което не трябва да казвам. И съм най-толкова да го кажам. Мисля, че Хихи го харесва. Кисело мляко. Да. Първото ти познато нещо. Второто. Познах и кетчупа. Първото ти познато нещо. Чакайте. Само 2 секунди. Следващото нещо Колко неща има? Още 2. Следващото нещо е... Камеро, къде си бе? Ето. Това нещо. Какво е това нещо? Дядно ли е? Мисля, че харесваш го. Аз къде знаеш? Харесваш. Откъде знаеш? Нали съм ти приятелка? Не мога. Айде де. Много е вкусно. За теб де. Кой го пиша? Аз мислех, че майонеза. Мислех, че майонеза. Това е горчица. Пише майонезе. Хора, тук пише майонеза. Ето майонезе. Ужасно. Виж, пише майонеза. Пише майонеза. Ами. Ти следващото го видя. Кое? Няма нищо.
Добре, дай аз съм наред. Извинявам. Така, сега съм аз. Прибери си нещата на Къде е майонез. Ето. Хихи, нали не е гадно? Не са гадни, много са вкусни. Сигурна ли си? Сигурна съм. Защото мога да повърна. Не можеш. Са най-вкусните неща според мен. Леле, моля, тогава ще умра от... Има и нещо сладичко. Ето бе. Ау! Извинявам. Е така, дръж си го така. Хора, извинете, че викам, обаче хих да ви кажа, ако някой ми пипне косата и мозкове, просто обяснявам. Значи първото е... Ще я да грискаш. Ох, леле! Отвори уста. Голяма. Ето бе, голяма уста. Айде бе, гризли. Айде бе, много е вкусно. Краставица! Да. Студена е. Да. Това следващото е... Олигави ви краставицата. Няма проблем. Отваря. Айде бе, готови. Филе. Да, браво. Много са вкусни. Така. Ти за всичко вкусно. Трички. Какви са? Трички и с лъжичка. Като хапчета са. Какво? Ще видиш. Шумрох. Мили Боже, моля те, пази ме. Чакай сега, ще го сдъвча. Къде си? Ох, пада ти ми. си. Държи го. Държа го. Не искам да ми развалиш хубавите ястия. Падна едното. Няма да е с едно. Давай. Софи! Лей. Дръж! Да, пускай тук. Мразя стафини! Потихо бе. Пак е за грискане. Не, няма да го ям. Няма да го ям. Спокойно бе, много вкусно. Ядеш го всеки ден. Айде бе, отвори голяма уста. Айде бе, като бебе. Ябълка. Разгеле. Една малка хъп. А това са много вкусни. Готово ли е? Не, още последно. Не ям ябълки всеки ден. Откъде да знам? Аз ябълки. Мисли си, че шоколад. Ти си шоколад. Ям всеки ден. Ох, нарани ми устната в Сега тая ябълка. грискай. Ох, хихи. Айде бе. Чакай да си го дадат. Дай да чакам. О, Ти стани. Ухапах се. Няма проблем, спокойно, ще ти мине. Чай. Давай. Какви са тези бисквити? Бисквити познав. Yeah. Виж колко много хубави неща ти ми даваш. Бах, гадорите. Ти взеш всичко вкусно. Сега да покажем на камерата какво е. Опа. И бана, като доближиш до камера. Аз показвах един кетчуп. Кетчуп. Едно мляко. Кисело. Борчвор. И една много гадна майонеза. Ужасно. Направо ми стъжи живота. Някакво гадно нещо, което е много гадно го прие. И мой. И млякото, което не го направи, защото тази Аз си дадох краставица. Дадох и салам. Дадох и ябълка. И бисквитки. Вали още една бисквитка. После. Така, благодаря, че ни гледахте. Това беше от нас. Тя си на уста, не. Вече не съм. Мисля, че ни гледахте. Харесайте този клип, абонирайте се за мен и гледайте другите ми клипове. Чао! И дайте thumbs up нагоре. До скоро, хора! Чао!